Привет на всички! Днес спращаме за наш клиент иква 700 модела. Ето го опътването приверено на български. Ето какво съдържа самия комплект. Това е един нов модел на MyLab. Ето ги имаме тук. Бежични слушалки в специално калъпче. Кабел за зареждане. Подлакътника. Самия детектор с карбоновия стик. Тук отдолу е скрита 11-инчовата сонда. Виждате тук ушичките са вече усилени. Сега ще тестваме апарата преди да го изпратим. Имаме червена подсветка. Намалим малко чувствителността. Имаме програмки за търсене. Бутон за всички метали. Смяна на частотите. 5, 10, 15 кГц. Е режим Multi Също така, напомням, този е детектор в дръжката има вибрация. Удобно е, защото по време на работа, когато попаднем под цветен метал, и очестен вибрация в дръжката и имаме финерче. Като хубавото е, че когато сте на плаж, фенерчето свети точно долу под вас и ако някои хора намират малко по-далече 2-3 метра, не се забеляза самата светлина. Доставката е безплатна. И при закупуване, ако се обадите на нашия телефон или дойдете на място в нашия магазин Sofia Detectors, ще ви направим специално предложение при закупуване на този модел.